Много интересна информация, която току-що БГНС съобщи, че четирите национално представителни работодателски организации напускат утре тристранния съвет. Аз ще се опитам да се чуя по-късно или с Румен Радев, или с Петко Димитров, за да видим дали това е наистина така, защото утре предстои заседание на тристранния съвет, да видим какво ще стане. Това в продължение и Милена в 22.30 ще даде пояснение. Ако трябва да коментираме на горещо тази новина, която не е потвърдена, Кузмане, вероятно работодателските организации не са съгласни с повишаването, административното повишаване на работната заплата, което в Европа изигра много лоши шеги. Европа, която, както казва, сега ще видим, Марта ще ни покаже корицата на списание Тайм, е в толкова неприятно положение. Ние дори можем да я видим и на цял екран, Марта, защото отстрани нашите, да, точно така, нашите графици са извадили заглавието. Може ли тази жена да спаси Европа? А в материала вътре, пък нередактираният, се казва, може ли тази жена да поправи фикс, да фиксира Европа в нейното не много добро състояние. Та, Кузмане, Лагард се оказва, че е била може би една от най-силните фигури по време на тези преговори на еврофинансовите министри по повод на Кипър. И всъщност, къде е силата, според теб, на нейната сила, на Лагард? В чара, в нейната лекота, в нейната увереност, в нейната личност. И до тук. И раздавала бомбони в най-тежките бомбонки им раздавала. И което между другото е много важно от гледна точка на фигура, която има много политическа така роля, освен всичко останало, освен финансово, освен така глава на една от силните мощни финансови институции. Кристин Лагард е една дама, както в случая с Меркел, която вдъхва увереност и се стреми да го прави. А все пак не бива да се забрави обаче, че би било малко прибързано, неуместно да се вярва и да се очаква, че един конкретен човек или една конкретна институция може да реши проблемите на онези, които финансират Международния валутен фонд. Всичките държави. Позицията на Лагард за дисциплина, за неотстъпчивост, тя е изиграла много голяма роля по време на тези преговори. Лошото е, че тази позиция, Весо, ние сме забелязали, че е малко, не винаги била много принципна. Тя е в случая смекчава на Кипър. Се. В случая на Кипър вероятно се държава точно така и е настъпила здраво и е скръцнала с зъби, но в други случаи Кристина Лагард самата многократно сме чували да говори как бюджетните икономии са едва ли не малко позадушили европейската икономика, как трябва да се отприщи примката, като че ли тя не си дава сметка, че става дума за една много проста реалност, че пазарите просто не искат да кредитират обаче, и да дават повече, да дават средства на задлъжнели държави. Ти като един франкофон знаеш какво означава ретропедале. Точно това правят в момента Международния валутен фонд. Ние имахме преди малко една информация, че те дават на заден ход. И по отношение на Кипър казват, че и дума не може да става, което е послание и за Европа, да видим дали ще го приложат към Франция, и дума не може да става да се отстъпва от позициите за това да се овладяват дефицитите. Разбира се, просто няма друг избор. Неовладяването на дефицита просто означава тотален банкрут и фалит. Няма по-неразумно нещо от това. Случая с Кипър, дори това не е толкова голям проблем, въпреки че с помощта, която Кипър в крайна сметка взе, дълга се засилва към едни 150% спрямо брутния вътрешен продукт, което означава, че дори да се стабилизира банковата система, то публичните финанси на страната, проблема на Гърция, едва ли не, те първа се показва на хоризонта. Виждаме, че това е един омагьосан кръг. Дефицитите са нещо прекрасно за политиците във време, в което могат да ги правят. В момент, в който пазара не иска да ти дава пари, просто ти си принуден, абсолютно принудителна мярка. Никой не иска да урязва дефицитите и да намалява разходите. Добре, разговор с продължение през всичките дни на тази седмица с теб и с Влади Сиркаров, любимците на студентите от факултета по журналистика. Хайде сега пазарите в лайт варианта. Американските акции поевтиняват в днешния ден. S&P, виждате, спада с 0,5 на 100, с 0,77 на 100 до 3239 пункта е технологичният NASDAQ надолу. Общо взето, след рекордните стойности, които S&P достигна, не забелязваме така един по-силен натиск, и то най-вече заради неприятните данни от пазара за индексът на
така на промишлеността. Индексът спада до 51,3 пункта за март от 54,2 през февруари. Очакванията на икономистите бяха за стойности около 54 пункта. Специално в S&P, понеже го споменахме, най-силни загуби претърпяват компаниите от индустриалният и суровинният сектор в рамките на 10-те индустрии. Конкретно US Steel и Freeport, McMoRan, Copper and Gold спадат с понад 2% към момента. Стара Европа и това как приключи сесията там, така, общо взето с малки промени по време на търговската сесия. FTSE с 0,4 на 100 нагоре, малко над чертата в Франкфурт, немският DAX се покачва до 7795 пункта. Добри данни така за германската икономика като цяло в днешния ден, как 40,53 на 100 нагоре, загуби от компаниите и акциите, които се търгуваха в Стара Европа, търпяват най-вече кредиторите, банките. Банко Еспирито повежда спускането надолу за европейските кредитори. Накрая ще завършим с така, това, което се случва на стоковите пазари. Американският Лексоров петрол спада за първи път от, така, от 6 сесии, увеличавайки разликата с Брента. Покрай спекулациите за затваряне на петролопровод на Ексон Мобил. Ексон все още, между другото, не са казали кога ще отворят отново съоръжението. Виждате, спад 0,3 на 100 до $96.50 за барел. Сорта Брент, европейският сорт, е нагоре с 1% до $110.60. Прехвърляме се мислено, разбира се, към Япония с въпроса дали новият гуверньор на японската централна банка Курода ще оправдае високите очаквания на инвеститорите и ще ги разочарова. Това ще разберем този четвъртък, когато ще приключи двудневното заседание на Bank of Japan. Предлагам ви коментара на Анет Бичер от TD Securities пред Bloomberg. Да, има твърде големи очаквания и Курода трябва да отговори на тях. Смяташ ли, че ще има отговор на очакванията или е по-вероятно да има разочарование? Особено разтревожена съм, че вероятността от разочарование е твърде голяма, както знаем, седмицата е изобилна на заседания от централни банки за вземане на решения. И определено Bank of Japan е обсебила всеки, особено с многобройните словесни акции за един вид копиране на Драги, като заявяват, че ще направят всичко необходимо в подкрепа на икономиката. Да видим как можем да излезем от тази дефлационна спирала, в която се движим десетилетия, и нека вдигнем инфлацията до 2%. Финансовите пазари реагираха на тези агресивни приказки, откакто Абе дойде на власт през декември. Но в крайна сметка думите трябва да се подкрепят с действия. Още от сега ще видим началото на агресивни покупки, а не от 2014. Ще видим покупка на японски правителствени облигации в целия диапазон от дълговата крива, не само с краткосрочен хоризонт. Да, очакванията са наистина високи. Остават броени дни, преди да видим какъв ще е в действителност политическият микс. Този любопитен материал за Япония свършиха и пазарите ОНР.